Приемам. Кръщаваме те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Давай така и снимки. Честита! Дайте телефон да по-моя. Питах дали да му изкарам. Клип права. Клип. Дай ръка, сестра. Ако пана с двата, помиргаме. Не. Слава на Исус! Кръщаваме те в името на Отца и Святия Дух. Амин! Аз съм нова! Аз съм нова! Благодаря ти, Господи! Нова съм, Боже! Силвио! Силвио, не! Силвио! Дигай ми краката! Дигай ми крачулите! Дигай ти! Не викайте, не боли. Няма, може ми дигни крачулите, Силвио. Ето, добре. Дай бе другия. Дай, че жената ще отърва. Айде, хваленнико! Еми, искам да трябва по-навътре до тях. Готова ли си да приемеш Исус Христос, Кръщаваме те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя! Спокойно! Халелуя! Честито! Алелуя! Като пораснеш до година. Алекс, ти ли си? Здравявам те, Как е, колко градуса? Супер! Супер! Супер е водата! Ето, хоп! Але, Силвио! Свърши в паметта тук сигурно. Почит си слава. Готова ли си да приемеш Исус Христос за твой личен Спасител? Кръщаваме те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Халелуя! Издигаме ръце. Халелуя! Благодаря ти, Господи! Ванеса, дръжай. Телефона ми падна. Твоя. Къде е падна? Бе, дръжай ми яки. Боже, Господи. Силвио, тапанар са си. Готова ли си да приемеш Исус за твой личен Спасител? Кръщаваме те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Алелуя! Къде караш? Слава. Дигаме ръце към те. Хванете носа. Готова ли си да приемеш Исус за твой личен Спасител? Кръщаваме те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Така е, старият човек умря. Алелуя! Нова! Алелуя!
така бързо, да не се притеснява, това върху нея святи души. Ние ти благодарим, Господи, ти си с нея сега. Благодарим ти, святи татко, че ти си тук сега. Спокойно, спокойно. Благословенно да бъде името ти, Боже. Спокойно, спокойно. Алелуя. Гора шара кара бакаши. Божия мир е върху теб. Алелуя. Засваш ли? Няма осъка. Що си шира теб? Служи ръцете. Спокойно, вярвай в Бога. Готова ли си да приемеш Исус за твой личен Спасител? Кръщаваме те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! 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 Готово. Вече е новата стевка. Алелуя. Алелуя! О, шаралала. Божия дух е върху тебе. Алелуя! Всякакъв страх сега е долу. Вече Няма го вече, умра. Няма вече страх. Ти си освободен. Страха е долу вече. Алелуя! Алелуя! Слава те, Боже! Не, сестрата. Гале, готова ли си, моята? Хайде! Днес е 19. Запомни го! Готова ли си да приемеш Исус за твой личен Спасител? Кръщаваме те в името на Отца, Сина и Святия Дух. Алелуя! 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 Това е новородение, човек! Вземи въздух! Алелуя! Слава на Исуса! Алелуя! И бебето получи кръстение. Алелуя! Братко, теб ще кръщаваме. Аз всяки имам, гащи нямам. Дай да те върнем. Върнем го на това. Той не може да бяга. Само няма гащи. Спирай.